Новото кръгово кръстовище се нуждае от корекции и сигнализира пред екипа ни бивши общински съветник и заместник кмет по транспорта преди години Тихомир Томов. От няколко дена, откакто беше пуснато кръговото от двете посоки, се забелязаха древни проблеми, нали, в самото начало. Единият беше по-сериозен проблем на влизането в Три Чучура юг. Сега в момента ще се прави байпас, допълнително платно, защото вижте, ако някой с по-голяма кола влезе оттам, не може да вие веднага надясно, трябва да направи тук пълен кръг и да влезе там. Това е едното нещо. Другото в момента, господин Ролев вече се разпоредил това островче да бъде преместено малко навътре, защото в момента, когато колите вечерта тръгнат отдолу, естествено, те не могат изнъж да влезат в кръстовището и ще затрудни влизането на големите превозни средства тук по тази улица. И сега чакаме началника на КАТ, господин Славо, да дойде. Е, та има нещо, една забележка. Аз имам специално, нека той дойде да я види последно и да се знае, че всичко ще бъде нормално с кръговото, като се сложат вече и лентите, като сложат и знаците, и да се надяваме, че тогава всичко ще бъде наред, тъй като все пак гражданите, знаете, има доста обаждания, питания и така нататък. Кой установи, че има нужда от такива корекции? Ами, значи, първо от градския транспорт се обадиха, второ аз лично минах през кръстовището. Преди два дена се чух с кмета на Стара Загора. Веднага направихме връзка с началника на КАТ, който също имаше забележки към кръстовище. Оказва се, че действително са взети предвид забележките и пропуските ще бъдат отстранени. Корекциите, които се налагат, е тук, където сме намалили острова с 80 см. Това го направихме след като накарахме обществения транспорт, автобусите, които минават тук, тройка и осмица, и те, дето идват отдолу, понеже те са с най-голямите габарити, да се разминат. Значи с цел безопасност, защото, нали, ето, пет пръста са, но са различни, всеки шофьор е различен като шофьор и, нали, като човек и като характер, и за да им осигуриме безопасност, се взе решение и това да се намали този остров и оттатък също да се прибере дъгата, за да може да се... Друго какво се налага да се поуправи? Другото, взехме решение в предвид на това, че тук е тази крива, които идват от запад на изток и трябва да влезнат в Димитър Драгиев, улицата за Диана, сервис Три Чучура юг, е на критичния минимум. И взехме решение, табелата, където е Штрабак, да се направи един байпас, както е кръстовището кръговото на Петте кюшета, там като идваш от Хан Аспарух, има дясно стояща лента да за предвижване. Да. Ще стане същото. Друго налага ли се? Друго не. Добрата новина е, че корекциите няма да доведат до удължаване на срока на изпълнение на проекта. На 29-ти кръговото ще бъде маркирано с знаци и нормално, с изключение само на ландшафтната архитектура или цветя, храсти и така нататък. Предвид на това, че сега юли и август сезона не е подходящ за... А до сега не бяха ли забелязани тези неща? Как, нали, изведнъж стана ясно, че... Значи, когато пуснахме, нали, кръговото работи... Работи вече реално, да. От автобусни превози подадаха сигнал, че се затрудняват и зато и взехме такова решение. Очаква се да се уточни датата за официалното откриване на кръстовището.